Здравейте! В днешното време ще си говорим за това какво е интуитивно съзнание и как можем да развием нашата интуиция. Това е една от любимите ми теми и съм изключително щастлива, че мога да споделя знанията си и опита си с вас. Казвам се Моника Карамфилова и съм ментор за личностна трансформация. Помагам на жените да развият своя женски потенциал, да се свържат със своята интуиция и да се реализират в избраната от тях дейност. Така че нека да започваме. Първо, какво е това интуиция? Какво се случва с нас, когато ние чуваме интуицията? Може да бъде обяснено съвсем просто. Интуицията е нашият вътрешен глас. Интуицията е тази способност ние да чуваме себе си, нашите желания, нашите мисли, нашите копнежи и да действаме към тях. При повечето хора се случва това. Те разбират какво искат, но имат вътрешен блокаж, който не им позволява да действат и спират на ниво искам. При други хора изобщо това нещо не се случва, т.е. те дори не си позволяват да чуят себе си и своите желания и много често реализират желанията, мечтите и копнежите на другите хора. Едно е ясно. Във всеки един момент ние се движим в определена посока. Коя е тази посока обаче и къде ще ни отведе е нещо, което зависи от нас. Във всеки един момент ние реализираме нечии цели. Дали обаче реализираме нашите цели или реализираме целите на обществото, целите на майка ни, на баща ни, на бабите ни, на съпруга ни, на децата ни, на шефа ни, т.е. дали реализираме целите на другите хора или реализираме целите и нашите мечти, зависи от способността ни да слушаме, чуваме нашият вътрешен глас. Как можем да разпознаем, че ние го чуваме всъщност този глас? Първо в нас се появява едно усещане за лекота. Тоест, когато ние се свържем с наше желание, в нас дойде дадена идея, ние чувстваме едно състояние на лекота, ентусиазъм, вълнение. Тоест при нас пристига енергия, защото всяка една идея идва с определено количество енергия. Ние я долавяме в нашето енергоинформационно поле и започваме да я разчитаме. И съответно наша работа е да заземим тази енергия, да заземим тази идея и да я материализираме. Ние, хората, сме съвършена машина за заземяване на енергия. Буквално тялото ни е проводник на информация, проводник на енергия и през тялото ние материализираме идеите, които са навсякъде в пространството. Колкото по-чисто е нашето съзнание, колкото по-чисти сме от вътрешните си блокажи и ограничения, толкова по-лесно ние да се свържем с тези идеи, толкова по-лесно ние да се свържем с интуицията си. Тоест, интуицията е тази способност да долавяме идеите, да се свързваме с тях, да чуваме себе си и начина, по който точно искаме да реализираме тези идеи. Защото една идея от мен и от вас може да бъде реализирана по коренно различен начин. И това ни дава едно усещане, че всъщност няма конкуренция. Няма хора, които да крадат или да взимат идеите ни. Идеите са навсякъде около нас. Ние просто сме проводници на тях. И с нашите качества, с нашите умения, с нашите дарби, с нашите таланти, буквално ние ги материализираме и ги реализираме по един уникален начин. Всяко едно човешко същество, всеки един човешки индивид притежава тази уникалност, притежава свои собствени дарби, качества, характеристики, които едни са придобити, т.е. едни от част от тях се раждаме с тях, други ние развиваме благодарение на усилията, които полагаме в живота си. Но всички тези дарби, качества, характеристики, уникалността ни като хора, като личности, ни позволяват да реализираме идеите, които са навсякъде около нас по възможно най-автентичния начин. Когато някой човек ви каже, той е много автентичен, това означава точно това, че той долавя идеите от пространството и ги материализира по свой собствен начин. Как можем да разберем, че ние не слушаме нашата интуиция? Много е лесно. Това се случва, когато ние изпадаме в състояние на сравнение. Тоест, гледаме какво правят другите. Например, гледаме, че Иван прави еди каква си дейност, той е изключително успешен в тази дейност,
много добре се развива, печели добре, всичко му е супер и си казваме, ето, аз сега ще направя това, което Иван прави, за да може и аз да имам същият успех, и аз да имам същото признание, и аз да имам същата реализация. Всъщност ние копираме нечие поведение, копираме нечий друг начин, нечий друг вътрешен глас и това, което се случва, че ние тотално забравяме за себе си като личността, която реализира и случва тези неща и започваме да се сблъскваме с редица трудности. Това е този момент, в който хората си казват, добре, защо при всички други се получава, а при мен не. Проблема не е, че при теб не се получава, проблема е, че ти не си позволяваш да чуеш какво всъщност е твоето нещо и как ти конкретно е необходимо да го реализираш. Защото няма един начин, не е шаблон, начина по който ние се реализираме, по който ние реализираме идеите си, мечтите си. Това се случва само и единствено, когато ние спрем да се сравняваме, спрем да гледаме какво другите хора правят, как го правят, защо го правят и така нататък. И се попитаме. Искам да получа дадена идея. Ние буквално дори можем да си поискаме някаква идея да дойде в нас, да дойде в нашето поле и кой е най-добрият начин, по който ние можем да я реализираме. Всяка една идея идва при нас. Първо, защото ние имаме потенциала, способността да я развием, но, разбира се, ние тук трябва да включим и нашата човешка воля, която да се фокусираме, да се канализираме, да се съсредоточим, да изградим конкретни умения, които са ни необходими, за да реализираме тази идея. Много често през нашите идеи ние израстваме, т.е. идеята на това ние да слушаме вътрешния си глас, да чуваме това какво искаме да направим и проектите, които започват да се раждат в нашата глава, е свързано с това ние да се развиваме, да еволюираме и през нашето развитие, през нашата еволюция, ние да помагаме и да служим на хората, обществото, в които живеем. На колкото повече хора можем да помогнем, колкото повече хора можем да им дадем стойност, толкова повече идеи започват да идват в нас, толкова повече енергия започва да идва в нас, защото ние сме се доказали като източник, който може да улови дадена идея и да я реализира. Тоест, буквално започваме да работим с мисъл, идея, реализация. Мисъл, идея, реализация. Мисъл, идея, реализация. И колкото повече започваме да го въртим това колело, толкова повече сила, скорост и инерция набираме и толкова по-големи идеи, проекти, мащаби започват да се разкриват пред нас. Буквално ние с всяка една идея, която реализираме, ние се доказваме като устойчиви, като зрели личности, на които може да се разчита и Вселената започва да спуска все повече и повече към нас. И едно от важните неща, за да започне да се развива нашата интуиция, за да започнем и ние да се развиваме като хора, е когато ни дойде. Понякога може да е нещо елементарно, като например да запишем видео, да си направим снимка, да напишем дадено стихче, да изтанцуваме танц или каквото и да е. Тоест, идва ни някаква идея, идва ни някакво желание на момента, на секундата да го реализираме, за да изградим и в себе си доверие и доверие към Вселената, към нас, че на нас може да се разчита. Нещо, което е хубаво да си припомняме, което аз лично много често си припомням, което припомням и на моите ученици, е, че при нас никога не идва идея, която да е равна на нас. Тоест при нас никога не идва идея, мечта, която да е равна на състоянието, в което ние се намираме. Тя винаги е малко по-голяма. Защо? За да ни накара да се протегнем, за да ни накара да пораснем, за да ни накара да израснем. Никога няма да дойде идея, която да е удобна на сегашния ни начин на мислене, на банковата ни сметка, на навиците ни в момента, на действията ни в момента. Тоест, идеята ще дойде, за да ни разшири, да ни тества. Да тества нашата готовност. Доколко в този момент ние сме способни да повярваме в себе си, да реализираме своя потенциал, да използваме качествата си, да се мобилизираме, да се стегнем и да предприемем точно тези действия, които е необходимо да направим, за да реализираме конкретната идея. Така че, ако при вас сега е дошло някакво желание за нещо, идея за нещо, проект, и вие се притеснявате, че
нямате парите, че нямате способностите, че нямате възможностите, че нямате хората или каквото и да е друго там. Просто си припомнете това. Вселената не ви изпраща идеи или мечти, които са удобни или равни на вас. Тя изпраща такива, които са по-големи от вас, за да може вие да се надскочите, да промените себе си, да промените личността си и съответно да израснете. Като мисията на всички хора, тук обща колективна мисия, не говорим за индивидуално, говорим за обща колективна мисия, е изкачване на нивото на съзнанието, повишаване на вибрациите. Как се случва това? Когато ние ставаме все по-чист и все по-чист проводник на тази енергия, проводник на нови вярвания, проводник на нова информация. Колкото повече хора работят със своята интуиция, колкото повече хора си позволяват да излизат извън матрицата, колкото повече хора си позволяват да повишават нивото на съзнанието си, толкова общо колективната енергия започва да се издига нагоре. И в един момент, скоро ще дойде този момент, но ще има много голямо разделение между хората, които са на високи вибрации и хората, които са на ниски вибрации. Буквално ще има разделение между много богати, между много бедни, между много успешни реализирани, между такива, които са тотално загубили своята мисия и потенциал. Така че ние тук избираме в коя графа искаме да се намираме, в кое съзнание искаме да пребиваваме и какви усилия вътре като личности сме готови да предприемаме, за да се реализираме. Как е естественият начин, по който би следвало ние да работим с идеите? Споделих го преди малко, но ще го припомня отново. Това е получаване на идея, влизане в конкретно състояние, действие, реализация. Тоест ние заземяваме енергията, заземяваме идеята, която е дошла при нас. Какво обаче се случва при повечето хора? Те получават дадена идея, получават дадено желание. В тях се формира страх, че те не са достойни, че не са достатъчни, че нямат необходимите ресурси, че не могат, че не стават, че е трудно. Някакъв страх, който блокира действието, т.е. ние преминаваме в отлагане. Отлагането е болестта на 21 век. Хората живеят в отлагане за утрешния ден, че утре ще са по-добри, утре ще стават и така нататък. Т.е. ние отлагаме, блокираме енергията. Тази енергия остава в нас и какво се случва с нея? Тя започва да ни разболява. Буквално разболява клетките ни, защото застоялата енергия е енергия, която насъбира в себе си негативно и съответно ние понижаваме вибрациите си, отколкото да ги повишаваме. И който успее да излезе от този цикъл на блокирана енергия, на отлагане и задържане в себе си идеите, той с все по-голяма скорост и бързина ще започне да материализира всичко това, което иска и желае. И буквално за седмици, месеци, година живота му може да се трансформира в абсолютно всички сфери. Така че нашата задача е, когато получим идея, тя идва от нас, не идва от това, че сме видяли, че някой друг е успешен в тази идея или в това, което прави, а просто имаме желание. Кога се появяват идеите? Когато ние сме отпуснати. Например, когато тренираме, когато се ходим на масажи, на спа, в природата, когато се отпускаме, когато спрем да мислим за това какво трябва да правим и се обърнем към себе си. Тогава идват най-гениалните идеи. Т.е. когато ние сме в потока, в полето. Ние не мислим за ежедневните задачи, кой имейл трябва да изпратя днес, каква работа трябва да свърша, на кой трябва да се обадя и всички тези важни неща, които обаче не са значими, а са по-скоро от това ежедневие, което просто ни прави заети, но не продуктивни и растящи напред. Колкото повече ние си даваме време да успокояваме ума си сред природата, сред медитациите, високоенергийни събития, когато посещаваме, когато тренираме тялото си, пак ще изредя спорт, йога, масажи и така нататък. Тоест, ние сме изключени от информацията, която получаваме и започваме да се свързваме с една много по-висша информация. До известна степен постоянното преглеждане на телефона, на социалните медии, това също ни изкарва от потока. Именно там се крият нашите най-големи блокажи и така чувство на неудовлетвореност, защото гледаме какво правят другите и с подсъзнателно ниво
или не, сравняваме себе си с това, което те са реализирали, те са постигнали и в това няма растеж. Нали? Ти блокираш, че всички други се развиват и правят нещо, а пък ти стоиш в познатото си място. Така че, ако искате да започнете да получавате гениални идеи, които са за вас, изключете телефона, свържете се със себе си и се опитайте да се отпуснете. И се попитайте, а какво мога да направя, за да реализирам себе си, или какво мога да направя сега, за да помогна на повече хора. През това, което аз знам, мога или съответно е необходимо да надградя. Задавайки си тези въпроси, всъщност ние започваме да получаваме информация, да получаваме от полето идеите и е наша задача да ги реализираме. Ако във вас усещате, че има прекалено много страх и отлагане, то тогава е необходимо да разберете откъде идва този страх, откъде идва тази нужда да отлагате бездействието и да го преработите. През квантови практики, през различни констелационни упражнения, през медитации, вие може да работите с състоянието си и когато преработите състоянието си, да се вдъхновите и да се активирате за нови действия. Много често ние нямаме сила за нови действия, защото вътрешно имаме блокирана енергия, застояла енергия, противоречия, ограничения, блокажи и те буквално ни държат като в окови. Не ни позволяват да направим крачката напред. Дори да искаме. Ние се чувстваме като заковани, вплетени дори с миналото и това минало не ни позволява да се движим напред. Така че ако в момента при вас не идват идеи, не чувате вътрешния си глас, не можете да действате, отлагате, първото нещо, върху което да започнете да работите е вашето състояние и да намерите вашите практики, вашият начин, по който да отработвате това състояние, да преработвате себе си, да преработвате своите блокажи и ще видите, че след всяка една практика, след всяко едно освобождение, което правите, вие генерирате нова енергия. Тази нова енергия ви подтиква към нови действия. Буквално изцелената ви личност, изцелената част от вас е готова за нови действия и новите действия довеждат до нови резултати, новите резултати до нов живот и по този начин ние сътворяваме нашата реалност. А ако сте готови да опознаете себе си, да се свържете със своята интуиция, да развивате своята интуиция, защото интуицията се развива, тя може да достигне до много високи нива. Може да последвате моя канал, да се абонирате. Също така да се включите в моя Телеграм канал, където да следите за предстоящите ми програми, обучения, свързани с развитието на интуицията и препрограмиране на съзнанието. Благодаря ви, че гледахте това видео и до нови срещи!